Емблематичната старозагорска жп гара, проектирана през 70-те години на 20 век, ще придобие модерна визия след реализацията на проекта за цялостна реконструкция. Началото на обновяването й беше поставено от министъра на транспорта, информационните технологии и съобщенията Росен Желязков и генералния директор на Национална компания железопътна инфраструктура Красимир Папукчиев. Сред официалните гости бяха кметът Живко Тодоров и областният управител Гергана Микова. В обхвата на проекта е включен ремонт и възстановяване и модернизация на съществуваща железопътна инфраструктура с цел гарантиране сигурността на пътниците, както и привеждане на гаровия комплекс в съответствие с европейските стандарти. Министър Росен Желязков заяви, че след ремонта на гарата ще бъдат създадени комфортни условия, а след 3 години България ще има железопътен транспорт по европейски стандарти и гарантиращ сигурност на пътуващите. Най-важното може би е възможността за безпрепятствено преминаване през прелезите, т.е. отпадане на прелезите, подлези и надлези, които в момента се изграждат. Над 80 такива конфликтни точки ще бъдат премахнати. Така че 23-та година Пловдив Бургас 160 км в час, това е с изграждането на жп възела в Пловдив, а година и половина по-късно София Бургас и в новия програмен период сръбска граница Бургас. Реконструкцията на жп гарата в Стара Загора трябва да бъде реализирана за 24 месеца. Тя ще се извършва на етапи и няма да възпрепятства дейността на гарата.